Продължаваме с един страхотен глас. Това е гласът на Пирин. Вашите силни аплодисменти за Иван Дяков! Добър вечер, Симитли! Отново е Богородица, отново сме тук заедно. Така че да не губим време, скъпи приятели, почваме специално за вас. От мен с най-добри пожелания и нека Света Богородица ви закрие за вас и вашите семейства. Аз човек съм като вас, като всички хора. И мен майка е родила и с любов кърмила. Учеше ме да обича, всеки да помага своето сърце. Благодаря ви, благодаря ви, приятели.